А сега се отправиме на поредното вкусно пътешествие с колегите от Deutsche Welle, къде се прави най-вкусната баклава на Балканите. Вижте във видеото. Класическият сладкиш, пълен с ядки и сироп е един от най-старите десерти на света. Баклавата е популярна в много страни и има безброй вариации. Пътуването ни започва в Сараево, столицата на Босна и Херцеговина. Тук ще опитате дивит, руло от баклава с орехи. Аз съм Юсуф Шахини. Правя баклава от 17 години. За този вариант ще ви трябва брашно, яйце, нишесте, вода и натрошени орехи. След омесването, тестото се реже на парчета и се разточва на рула. Тестото трябва да отпочине за няколко часа. Следва най-трудоемката част – разточването. Отново и отново. Нишестето предпазва корите от слепване. Тестото трябва да е възможно най-тънко. Готово е, когато не може да се разточи повече. Точно преди да се скъса. Тази кора се къса. Това е проблем. За финал, кората се разтърсва. Целта е да падне нишестето. Въздухът влиза между корите и улеснява навиването. Следващата стъпка е пълнежа. Юсуф използва смлени орехи, нищо друго. Важно е пълнежът да е равномерен. Не бива да е само по краищата. След навиване да оформяме сточилка. Дивит баклавата се подрежда в тава и се пече в загряла фурна за 30-40 минути. След изпичане баклавата се полива с захарен сироп. В Босна той се нарича агда. В Босна се сиропира с гореща агда веднага след изпичане. След около час ще поеме всичко. За сиропа Юсуф разтваря килограм захар в литър вода. Може да ви се струва много, но 2-3 парчета баклава са по-здравословни от парче шоколад. Щом казваш? Баклавата се продава в Стария град на Сараево още същия ден. Сладкото изкушение се среща в различни вариации, някои доста модерни. Като тази баклава с нутела. Босна се гордее с баклавата си, но съперници не липсват. Например, Турция. В Истанбул корите трябва да са много тънки и поне 40 на брой. Баклавата се приготвя с шамфа стък, който се отглежда в Южна Турция. Оригиналната баклава трябва да следва стриктно рецептата, утвърдена от турските власти. В българската столица София най-популярната баклава е тази с орехи. Както в Босна и тук шамфа стъкът не се намира лесно. Затова българите избрали други ядки. Независимо от вида си, баклавата остава популярна в Европа.